път. Така хора, аз мисля да си направя в YouTube някакъв лайв стрим или в някакво друго приложение. Чакай, мъкни. До тогава аз вече съм си измислила в кое приложение, къде мога, дали, как да се организирам, ви казвам. Само ще си говорим за някакви такива теми, ама не само мрачни, ами някакви други, така, ако искате, да ме питате за някакви въпроси. Ама това нито един англичан няма разбира нищо. Да, тая иска да каже нещо. Ма не казвай глупости, моля ти се, защото ще го качвам това в YouTube. Искам и аз в някой лайв да участвам при теб. Добре, мога да дойдеш, защото ти си ми братчетка. И да, 27 сабскрайбъра ще умра. Това е малко. Какво да се прави хора да се сабскрайбнете преди, ако искате да участвате в лайфа, нали знаете, че трябва преди това да се сабскрайбнете в лайфа, защото нали, ако искате да пишете на ония чат. Ма то лайфа като клип ли ще е такова нещо? Не, нали да си наживо. И така. Това мисля да планирам. Аз казах, че ще спра за малко да снимам и да правя видеа, защото ми е къса косата и докато чакам да ми правя снимам тук 20 000 месеца. Аз няма да чакам, казвам ми, аз направо го правя това. Аз ми писна чакам. Ще го пратя в YouTube Shorts. Аз ще го пратя в YouTube Shorts това, че вече се снимам, защото аз няма да мога да чакам и толкова дълго. И така. Да.